Бахов. Ние сега отправяме поглед към друго приключение. На няколко пъти в Чепеларе слиза мечка. Единия път си отворила кошер, извадила си пита, ей така като сусамка си я представям, че я грабва. Как и стърва я обаче, търкаля се питата, мечката слиза да я яде на пътя. Сега имаме нови кадри, нови ситуации. Кадрите, които гледаме в момента, са от снощи всъщност. Тие ли са от снощи? Да, защото за пореден път разбираме от колегите, че мечката е слязла в Чепеларе. Ще включим сега Недялко Илиев, който е автора на тези кадри. Нали така, господин Илиев? Добро утро! Добро утро! Добро утро! Вас и на зрителите! Как сте? Снощи Бели направила ли е някакви мечката? Поне аз за Бели снощи не знам. Беля, ако може да се каже, само бутането на кошовете, всяването на лек страх у хората, у жителите на град Чепеларе, притеснението и няколко други бутнати кошера на съграждани мои, на приятели. Това е което за момента... Разказвайте ни сега за срещата подробно. Как разбрахте, че има мечка? Тя явно заради кошерите слиза. Вие в центъра ли сте наистина? Давайте по хронологията. Поред как... Аз живея по принцип на около 200 метра от центъра въздушно, тук зад черквата Света Богородица. Мечката слезна първо в другата махала при един мой съгражданин, бутна му неговите кошери, съответно оттам се прехвърли към нашия край. Дължа да кажа, че това е една и съща мечка. Много хора се бъркат и казват, че това са няколко мечки. Едни казват две, други казват три. Става въпрос за едно и също животно. Сигурно ли е това? Моля? Сигурно ли е това, че е едно единствено животно, което явно вече му е навик всяка вечер да си слиза в Чепеларе при хората? Да, сигурно. Значи, мечката слизаше в града ни от миналата година. Но, както всеки знае, тя слиза в определен период. Не е постоянно. Сега е зимала да слиза от около, да речеме, седмица и половина-две по града. След горе-долу на, да кажем, месец, тя ще изчезне. Защото в момента те са в брачен период. Вие как разбирате, че една и съща? По физиономия ли ги различавате там в Чепеларе? Не, мечето е малко. То е на около 3 години и половина. Това мече, което слиза в града. За мен лично това е женска мечка, която е добре позната, която е добре позната района тук. Тя е живяла тук, тя е родена тук с майка и тя е отбита тук. Женските мечки, които се отбиват от майките, са по-привързани в района, в който са живели, в който обитават. Те не са както мъжките мечки. Значи, когато една мечка роди женско малко, тя го отбива в района, в който е живяло. А когато е мъжко, тя го отбива през 9-10 парчини, както казваме ние по родопите, за да може да няма кръвосмешение. Това мече, което обикаля в града, това е женско, в принцип. Момиченце. Хората се притесняват. Страхят. Да, ще кажете и за това, но кажете преди това, какво е обяснението? Защо точно по това време на годината слиза? Няма храна ли горе? По принцип няма и храна. По това време е брашният период. Възможно е, значи в района не е по-населен от мечки. Имаме доста голяма численост, която предпоставя и за по-малкото храна. За да е нормално една мечка да се изхранва в гората, на нея и трябват, зависи пак казва мъжка и женска, но образно да го кажем, 1500, 2000, 3000 хектара, 4000 хектара. Когато те са повече, тогава започва едно чудене, коя как да се изхранва. Затова прибягват и до набезите на домашни животни, защото храната, пак казвам, не им стига. Тя какво яде? Домашни животни, мед, друго? Значи, мечката по принцип е тревопасно животно, не е постоянно месоядно или така, както го казват хората, тя е стравница. Мечките стават стравници, те не се раждат стравници. По принцип стават евентуално, когато веднъж на еде месо, тя вече става стравница. Да. Но основно мечката е тревопасна, храни се с гъби, билки. Да се надяваме. Да. Сега казахте, че хората се страхуват. Какво следва вие? Как ще се пазите там? Гледаме в кадрите, тя се разхожда като бездомна котка по улиците на Чепеларе, само дето не е котка. Да, това е нормално. По принцип, нормално хората да се притесняват и да ги е страх, защото все пак е мечка, не е котя, не е куча. На мене
Принципно го казвам, даже ми става и смешно, на мен ми се изправи пред прозореца, както си спях, както си лежах. Значи, по принцип, моята история е следната. Аз си лежа вкъщи и понеже спя на отворен прозорец, стоя, гледам си телефона, ровя си телефона, 11 часа вечерта, тихо е, и нещо отвънка се чува, така нещо все едно усеща, така намирисва, и отпърво не му обърнах внимание. След няколко секунди пак, като се повтори, го чух и викам, брех мамо, тара сега, какво е това? Какъв беше? Той тя вдишва въздух, за да усети. Как го направи, казвате? Е, такова нещо се чува, по принцип. То това е малко и като предупреждение за местните хора там, ако чуят това, да бягат. Не, това тя души. Да, ясно, значи е наблизо. Да. Може би е харесало нещо, кое е миристало от прозореца, където съм готвил вечерта. И усещах, се изправих да видя така на прозореца. Отпърво не видях нищо. И след това, като се размърдах, гледам, викам, ах, мечка. Си викам на къла мечка. Веднага взимах да търся телефона, да го снимам и така от вълнение, от адреналин. Гледам. И съм забравил да натисна плея. И докато го натисна, вече там Саша излезна вънка при нея, да ви снимам, да я видя. Тя прескочи оградата и отида вънка на пътя и разбута кошовете. Mm-hmm. Мога да ви покажа, ако искате, къде се случва това нещо. Да. Ами да, дайте да видим кошерите. Значи, ето, от тук излизам вече от входа. И тук взимах да ходя бавно така надолу. При което при появата ми, тя се изправи там да ме види. И ме гледа, аз спрях тук. И гледам ето ги кошовете, тя беше тука. При което, когато ме усети и се видя, се изправи. А по принцип, моя прозорец е ето това. Аха, там тука. Е била. Тя добре беше тука и изкочи от тука. А вие не се ли страхувате, че така тръгвате след нея? Ами, по принцип, аз съм притръпнал вече. Аз съм и ловец, по принцип. Не ме е страх толкова. Няма, животното няма какво направи. По принцип, това е мое мнение. Не е необходимо човек толкова много да се страхува или нещо. Тя няма да направи нищо, нито пък би нападнала домашни животни за момента. Все пак говорим за младо животно малко. Да. Както казахме. Може да стане беля, ако някой я притисне, да кажем, окаже за някаква ситуация. Ако се почувства застрашена, да. В някакъв обор, тогава да се защитава, тогава вече стане. Неминуемо ще стане някаква беля с човек или нещо. Недялко, това, което разбирам, е никакво заспиване на отворен прозорец за сега. Да, взимаме си клука. Или сте сготвили хубаво, или мечката ви мисли ново посещение. Благодарим ви много. Снимайте я пак, ще държим връзка какво се случва в Чепеларе. Недялко добре ни разказа за срещата си с мечката. Меченце всъщност, момиченце, както по всяка вероятност е животното. Малко меченце, така като се изправи високо около мене. Горе-долу моите габарити. Да. Добре, представихме си го много добре. Да. Благодарение изцяло на вас. Благодарение.